Момента, в който ми се ще да поговорим и за една голяма личност. На 83 годишна възраст от този свят си отиде легендата на българския баскетбол Георги Панов, бившият национал, капитан на Академик София. Почина в нощта на Коледа в съня си, след като на бъдни вечер бе с най-близките си. Роден в Плевен на 14 ноември 1933 година, 65 години от неговия съзнателен живот протича в залите, свързан с баскетбола. Сам казва, че е благодарен за съдбата, за това, че му се е случило. За 17 години като капитан на Академик София и 13 години в националния отбор е част от славните години на българския баскетбол. Малко известен факт е, че Панов участва на 3 олимпийски игри, което ще остане ненадминато в историята на българския баскетбол, а и вероятно на спортните игри у нас въобще. През 59-та пък е част от националния отбори на световното първенство, а в кариерата си има сребърен и бронзов медал от европейски шампионати. С Академик София на 2 пъти стига до финал за кеш срещу състава на Рига. А за Георги Панов мога да говоря от първо лице единствено число и мога да говоря с огромна чест за това, че съдбата ме е срещнала с този човек. Една от големите причини защо въобще днес мога да застана пред вас. Първият ми треньор още когато бях на 7 години. Тогава той ме научи на фундаментите на играта и ме поощряваше и ми казваше за това, че трябва да се научим да стреляме с една ръка, а не с две, което е напълно типично в мини баскетбола. Можеше да накара човек да мечтае и да вярва. А в нашия ефир, знаете, винаги сме говорили за светлите примери и за това поклон пред светлата му памет. Паметта не само на един от големите български баскетболисти, не само на един от големите български спортисти, а един от големите български общественици.